Можеш ли да ми кажеш кой е създал България? Ти затова, ти така ли си печелиш точки? Като задаваш въпроси на момичета. Да, Аз тук ми задавам пише, въпрос този аз задавам задава въпрос на въпроси. всички. Мисля, че всеки трябва да знае кой е създал България, нали? Да, но защо така подхождаш? Явно имаш някаква тактика, явно така събираш хора. Понеже съм ти виждала видеа, които правиш така с други момичета. Ето, значи, щом си ми виждала видеята, трябва да си подготвена. Ма защо съм подготвена? Аз дори не знаех кой си, като влезнах да играя с тебе. Ето виж, че знаеш. Кой е създал България? Не съм длъжна да ти отговарям, нали знаеш? И кажи, че не знаеш по-добре. Защо трябва да кажам, че не знам, като хората знаеш. имат избор? Хората имат избор. Нали знаеш? Добре, а по някоя година е създадена? Искаш ли да те питам аз нещо на испански? Да видя, ще имаш ли избор да ми отговориш или не? Аз не съм испанец, докато си българка. А колко на брой са буквите в българската азбука? Я да видим дали ще излезна в някое твое видео, че ми е много интересно. В момента вече- записваш, нали? Вече си готова. Аз не записвам, той TikTok запазва лайфовете, бе. После си Ох, ги че теглиш. си, ох, че си печелиш точки по този начин. Да, всеки си има неща, с които печели. Така е. Колко на брой са буквите в българската азбука? Даже ще те мютна. Да, то се очакваш. Такива жалки индивиди като него. Да.